Значи имаме реакция на причинния свят в идеята да предупреди. Имаме реакция и това се случва вече при един изграден човек в хилядолетие. Това при първичния човек трудно може да говорим за съвест. Съвестта едва ли си е пробивала път в една неотработена мисловност. Виждаме връзката между една изсвинена мисловност, която може да вече да улови съвест, и една съвест, която може да смути мисловност в идеята да я предупреди. Точно за това голямата идея на християнството е прощението. То не е ли идея на точно на това, че съвестта е предварила и ти казва, човек, спри този конфликт, забрави ги тия неща. Който нож вади, от нож умира, Петре. Какво правиш, на кого го правиш? И оная уникална идея на господин Толев, чуждата вина не е твоя невинност. Това не знам как може да се преведе в правото. Какви големи неща предстоят. Нали, колко велико нещо е това, как карва ума в смут. Чуждата вина не е твоя невинност. Ето е причинността, ето е реалният баланс на това, което се нарича съвест. Уважаеми гости на студио Събожници, добре дошли на днешната дискусия, която ще проведем заедно с Тодор Димитров. Той е ученик на Вакло Щолев. Така че днес в Кът за култура, книжарница Азбучника, ще направим тази дискусия за що е това съдба и карма. Но ми се иска да започнем малко от като че ли малко по-известните понятия. Що е еволюция? Макар че хората, като им се каже еволюция, веднага го свързват с Дарвин. Може би защото науката така е поставила този проблем. А в същото време нашето християнство говори за креационизъм. Точно. Значи тук, така както поставя проблема господин Толев, защото той разглежда мястото и на креационната система и на еволюционната, има една обединяваща система. Една система, която е вложена в един символ, че в човека е вложило дихание. И когато креационната го разглежда само от позицията на материята, когато другата го разглежда от позицията, примерно, на духовността, чия потреба е еволюцията, да попитаме? Тук седят скончено на всички неща. Да го обясним най-кратко. Чия потреба е, защо има еволюция? Всъщност, в Светата Библия е сложено, без да влизаме в религиозни аспекти, в чисто философски идеи не влизаме. Е казано, че след като е сътворен човека, в него е вложено дихание. След като е сътворен, е вложено дихание и това дихание го прави жива душа. Даваме ли си сметка тогава, че това, което е вложено в човека, има някакви потреби да бъде все по-добре изявено? И тук стигаме до голямата идея на Вакло Щолев. Човека е богоосезаема необходимост. Точно тази потреба на божеството, вложено в човека и на самата божественост от осезание, защото ако приемем и тезата на православието и на християнството, че божествената същност е умонепостижима, безкрайна и вечна, даваме ли си сметка, че тя има нужда да със себе съзнава, да със себе усети? Ако не може да я натварваме с никакви характеристики, тя как да улови себе си? Ето и потребата от еволюция. В идеята и за прераждането, включително с която ще говорим след малко, да усъвършенства една материя в идеята да даде излъз на духовността, осезаемост на духовността. Господин Толев с това ме впечатли най-много, че за първи път сложи една много интересна картина. Основната характеристика на човека е мисълта. Тя изразява съзнанието за еволюция. И е точно така. Нашата конфликтност, нашата представителност, нашата дипломатичност, всичко зависи от менталната ни изява. Тя изявява съзнанието ни. А имаме ли вложена в човека възможност да понесе свръхсъзнание, което, примерно, един Христос демонстрира след Възкресението, с тайната на това, което се нарича откровение. Виждаме колко много големи са проблемите, за да бъдат обяснени толкова елементарно. Добре, а защо в крайна сметка цяла Европа, половин свят, те изповядат тази креационна теория, т.е. човека е сътворен такъв какъвто е и няма развитие в бъдещето. Кому е потребно това? Кого обслужва това и защо е необходимо в културата на човечеството и до наши дни? Статиката е много удобна, липсата на динамика е много удобна, за да се управлява. За да се правят внушения и тук да се постига у вас присъствие на човека, което се нарича верно поданник. Не просто поданик, верно поданик. Човека подчинение и виждате сблъсъците, европейските сблъсъци са теологични сблъсъци. Те имат своето влияние върху всички процеси.
И точно тук е голямата интересната идея, която разглежда господин Толев. Ами забравяте нещо, което апостол Павел твърди за Христос, доста смутително. Чрез страдания се усъвършенства, за да стане първороден измежду много братя. Ето къде е потвърдена тезата на господин Толев, че няма страдание, има развитие. След като не е единородния само, първородния, чрез страдания се усъвършенства, дали му е била потребна и на него нещо, някакви форми на еволюция. Той, като е единосъщ, като втора ипостас, обаче има една потреба от еволюция, за да може същността да бъде изявена от човекостта. Тук е голямата тайна. Това, което света е пропуснал. Апостол Павел го твърди. Много пропуски имат по отношение големите динамики, примерно идеята за трихотомията. Дух, душа и тяло. Ами Христос знаем, че е син човечески, но и син Божий. Именно. Добре, той има ли съдба? В иерархията на това, което господин Толев регламентира като съдбовност, има една изключителна динамика, неуточнена от никой. Христос казва, който сее ветрове, жени бури. Не кради, не лъжи, не убива, една стара формула, която той перефразира в една изключително интересна нова. Събужда съвест, докато у нея създават какво? У нея създават институции. И вече изкристализира това, което наричаме съдебна система и така нататък. Но вижте къде влага той акцента. Не кради, ако имаш две ризи, да едната. За едното има институция, за другото човека. Свещеността в човека го прави институция. И тук е голямото. Има ли, дето ме питаш, дето задаеш този въпрос, има ли безспорността на тая енергия, която той управлява? Господин Толев нарича себе съдба. Себе съдба. Една иерархия на съдбата, когато човешката мисловност може да улови тенденциите на причинния свят, както го наричат окултистите, защото и апостол Павел говори за небеса. За 3, ама ние знаем, че са 7. Той е бил до 3-то, някой знае ли какво е на 4-то. Много са интересни тези неща, които ни спослед това, което се нарича исторически тенденции, които трябва да се осъществяват и в зависимост от способността на човека да изживява това, което духовните вълни, след малко ще стане въпроси за тази идея, са задали като идеи, са определят регламенти на това, което се нарича съдба. С, разбира се, уникалната разлика от това, което се нарича карма. В творчеството на господин Толев кармата и съдбата не се покриват като понятие, напротив. Кармата и прираждането са наречени закони, много добре обяснени, а съдбата е енергия на еволюцията. Уникално различни неща. Ако ги погледнем през очите на правото, както когато човек извърши някакво престъпно деяние и му е за пръв път, имаме примерно по член или кой си от 5 до 10. Съдбата е влязла в сила присъда. Много добре прецизирана, мотивирана и затова никой човек, тук е голямата идея на господин Толев, нямаме никакво основание да опрекваме Бог, че ни наказва. Това е кощунство. Всичко, което ни настига, дори няма идея да ни наказва. Това е най-новото, което казва. Затова няма страдание. Има идея да усъвършенства мисловността си. Има ли по-лесен вариант да усъвършенстваш мисловност от това да бъде облечена в биология, която е подложена на елементарните триизмерни явления студ, глад и на конфликтите с всички, които те заобикалят в идеята да оцелява? В този смисъл човека, имайки съдба и говорейки за еволюция, кога започва човека в човека да има битие тая съдба? Той е сътворен. Тук е точно той е най-важният момент. И тук искам да върна на един образ библейски, да го върна като памет на тези, които се занимават, че там много смешно се употребява, грешно се употребява на понятие ябълки. Нито круши има, нито ябълки. Дърво на познаване на добро и зло. Добре, след като основната характеристика на човека е знанието, мисълта имам предвид, и то е, не е ли естествен порива да иска да еде от това дърво, както детето да расте? От дървото на познаване на добро и зло. Тогава в момента, в който еде, в момента, в който слиза долу и започва да се ориентира и започва да създава мисъл форми, да определя света, който го съпътства, от този момент нататък започва първо деянието, извършено от него, наречено карма, и съдбовността. И тук има един интересен момент. Съдбовността, ако не е вързана с идеята за прераждането, е нещо много интересно. Тя не се изсипва. Тя не затрупва човек в лицето на кармата. Тя е много добре прецизирана, за да го формира и точно това оправдава идеята на господин Толев, идеята за духовни вълни. Вижте какъв интересен проблем поставя Христос.
Ако не бях ви казал, не бихте имали грях. Значи идеята, която донася Мировия учител, отключва вратите на той, което се нарича друго ниво на съдбата. Тоест проблема за знанието създава вече... Проблема за знанието, точно, благодаря за това уточнение, проблема за знанието създава, търси проблема карма и прираждане, защото те са в една взаимна изява. Проблема за знанието, което е основна характеристика и колко смешна съвременно европейска дяволи, мяволи, ябълък и круши. Колко добре като символ, дърво за познаване на добро и зло. И кое е голямото, което подчертава? Значи, всички твърдят, че след като еде Адам от дървото на познанието, е изгонен. Да, вярно е. Но какво му е казано? Какво му казва змията на Адам? Яш, защото и без друго ще умрете, нали, няма начин. Но ще станете като тях богове. Потвърждава ли го Бог? Понеже станаха като един от нас, да познават добро и зло. Значи, вижте какъв тънък момент чака на Адамовата дързост да поиска да стане като. Значи във възможностите му е вложено да събуди, да изяви диханието и да стане като. Този процес минава през мисловност. Потребата да бъде изявена духовността и иерархията на човешката възможност да я изявява. Точно това създава, ако щете, и социалните иерархии. В този смисъл ти преди малко спомена, човека има съвест. Как тая съвест е свързана с съдбата? Има ли тя някаква роля? Особено знаем, че човека носи диханието. Абсолютно. Тук, когато се разпластяват, примерно в езотеричната литература, която е доста смутителна за религиозните поведения, въпреки че винаги е съпътствала. И даже като погледнем Христос, нали, всичко, което чухте в тайно, кажете го от покривите на къщи. Другата, обратната страна, пък сега са правим на тайновеци, при положение, че най-големия, че Сина Божий излезе и ни каза всичко, и да го кажем от покривите, да се правим на по-знаещи от него, с разни школи, е доста смешно. Тук големите неща, какви са? Какво е съвестта? Тя е една реакция на причинния свят, след като, и тук е важното да разграничим прозрение от действие. Ако човек контролира мисловния си процес, не с тези смешни методи там да медитира и не знам какво, защото те си имат място в баланса на човешката нервна система, но много трудно може да ми каже някой, че с медитация е стигнал до големи знания. Това са вътрешни динамични процеси. Мисълта е динамика. Трябва да твори. И точно тук е голямото на съвестта. Точно тук е голямото, че тя коригира. И тук е голямото на Европейската харта. Признанието, правото на съвест. Нали, да признаят съвестта. Човек има право на съвест. Значи тя е реакция доста по-различна от тая на мисълта. Защото човек реагира, на него му е удобно. Дали на другия е удобно? И вижте как го формулира. Не прави на другия това, което не искаш да се случи на теб. Виждате ли, че когато реагираш неадекватно според тенденциите на духовната вълна, има кой да те коригира. Не защото те наказва, повтаря, а защото те извинва. Много е важно да го уточним. Всеки носи в себе си диханието и това е голямото, с което ме впечатли господин Толев. Всеки носи в себе си диханието в различни стадии на възможна изява. И в различни лъчи на тази изява. И значи, добре, в крайна сметка какво се получава? От едната страна ние имаме знание, което ума започва да интерпретира и може би в някаква степен спекулира. Абсолютно. От другата страна имаме съвест, която дава будност, евентуално прозрение. Какъв е този конфликт? Той има ли отношение към кармата, към съдбата? Точно тук е. Вижте колко добре се е погрижил причинния свят. Аз много благодаря за това, защото дори не бях се фокусирал върху него. Значи имаме реакция на причинния свят в идеята да предупреди. Имаме реакция и това се случва вече при един изграден човек в хилядолетие. Това при първичния човек трудно може да говорим за съвест. Съвестта едва ли си е пробивала път в една неотработена мисловност. Виждаме връзката между една изсвинена мисловност, която може да вече да улови съвест, и една съвест, която може да смути мисловност в идеята да я предупреди. Точно за това голямата идея на християнството е прощението. То не е ли идея на точно на това, че съвестта е предварила и ти казва, човек, спри този конфликт, забрави ги тия неща. Който нож вади, от нож умира, Петре. Какво правиш, на кого го правиш? И оная уникална идея на господин Толев, чуждата вина не е твоя невинност. Това не знам как може да се преведе в правото. Какви големи неща предстоят. Нали, колко велико нещо е това, как карва ума в смут. Чуждата вина не е твоя невинност. Ето е причинността. Ето е реалният баланс на това, което се нарича съвест.